Няколко думи за мача. Според мен заслужена победа за нашия отбор. По-добре играхме почти през целия двубой. Реализирахме си положенията и, както казах, за мен заслужено. Колко важни са тези мачове, които играеш от пролетния полусезон? На практика почти постоянно си в групата, много често ти гласува доверие и Томаш в заключителните минути на срещите. Започвай като титуляр на Българска армия. Колко важно е за такъв млад футболист да трупа опит в такива мачове? Ми е изключително важно, защото първото, което е със юношеския футбол, няма нищо общо и като играеш такива мачове, много повече се развиваш. Темпото е много по-бързо и така се успява. С големите, като трупаш опит и постепенно да навлизаш и в тяхното ниво. Какво случи при третия гол? Ще да влезе топката според тебе вътре или? Според мен да, но за мен няма значение кой отбелязал гол. Важното е, че победихме и си решихме мача в след това положение и това е. Чувстваш ли се по-освободен в тези мачове, най-вече последните, може би, защото вече и натрупа повече двубои с гърба си на първа лига. Видя си днес перфектен пас даден към Боров, освен че беше и в основата на третото поведение. Да, с всяка изминала минута трупам все повече самочувствие на терена и големите също много ми помагат, за което им благодаря и това е. Благодаря.